Здравейте от мен, Лора Найденова. Намирам се в студения, много ужасно красив Копенхаген. Тук ще изкарам няколко дни. Красиво, студено, скандинавско, но и прекрасно. Намирам се на Нихавен, да го произнасям правилно. Това е Нихавен или старото пристанище. В целия му блясък, пълен с красиви цветни къщи. Тук идва почти всеки турист, попаднал в Копенхаген, за да се снима. Най-старата къща в Нихавен е от 1681 година и се намира зад мен. Сега е превърната в ресторант. А на номер 20 е живял Ханс Кристиан Андерсен. Обожавам Копенхаген и ще посетя някои от основните атракции. Леко дъждовно е в Копенхаген, зад мен е малката русалка, която наистина е малка, някъде 1,20 м. Очаквах да е по-грамадна, истинската скулптура, направена от бронз и гранит и станала символ на Копенхаген. Направена е по поръчка на пивовара Карл Якобсен през 1913 година. И сега всички ние можем да и се любоваме. Тук винаги, ама абсолютно винаги гъмжи от турист. Готиното, че самата статуя е на прекрасно място, недалеч от центъра. Друг път съм идвала в Копенхаген, друг път съм виждала малката русалка и тази будка за кафе винаги стои тук и от нея се носи супер готин аромат на добро кафе. Кръглата кула е една от най-старите действащи обсерватории в Европа. Построена е през 1642 година и е една от основните туристически забележителности в Копенхаген. Този вид път ще ни отведе чак догоре, където се открива супер гледка. Кръглата кула хич не е... Още не е уморително да се върви. Смятам, че ако бяха стълби, ще да е доста по-трудно. Този спираловиден път много лек. Пълно е с прозорчета и места за посядане, където, ако се почувствате уморени, може да починете. 250 метра въобще не са много. Най-лошото, че днес деня не е с прекрасно синьо небе. Гледката няма да е от най-добрите, но какво от това? Обожавам Копенхаген и няма как да не опитам смьорброд,
смьорброд. Смьорброд. И смьорброд. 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 Или смьорброд. Смьорброд. Аз мога цял ден да ям смьорброд. Хляб намазан с масло. Това е превод името, но всъщност е много повече. Най-често риба, има телешко, пилешко, всякакви вариации от модерни, по-модерни и класически. Обожавам Копенхаген и ще ям едни от най-емблематичните дати, като например хот-дог. Да, хот-дог. Наденичката е леко опушена, хляба е много хрупкав отвън и изключително мек отвътре, доколкото разбрах, го правят с квас. Има още пържен лук, кисела краставица, купчета лук, горчица, кетчуп и сос ремолада. И бира. Джинджер ейл. И тя е органик. Джинджифилова бира. По-скоро е като джинджифилова лимонада и явно има някакъв алкохолен процент. Класическата бира ще е по-добре точно този хот-дог, но не видях да продават. Обожавам Копенхаген. Когато си в Копенхаген, задължително трябва да се качиш на колело. Едва балансирам. Оттам ще завъртя едно. Ти ме чакай там. Колите са много по-малко, прекрасно е и е рай за велосипедистите. Копенхаген е рай за велосипедистите. Най-добрият начин да разгледате града е на колело. Най-добрият начин да разгледаш Копенхаген е на колело. Ти, защо да разгледаш? Най-добрият начин да разгледаш Копенхаген е на колело. Най-добрият начин да разгледаш Копенхаген е на колело. Газ? По-бързо! Обожавам Копенхаген. И време е за закуска. Последната в Копенхаген. Това прекрасно хлебче, направено с квас. Хрупкаво вътре е толкова пукаво. То е придружено от масло, смесено с разбита сметана. Богата закуска се оформя. Има и печива. Това е с касис. С глазура от касис, а това с гъби и карамел, направени с масло и да си наносите аромат на масло. Ябълкова салата с цариградско грозде. Искам много да опитам. Тя върви с наденичките, които са с семена от резене и горчица към тях, едрозърнеста. И класиката. Най-важното за една закуска. Рохко сварено яйчице, което има и сол. Заедно. Перфектно. Не са пестили масло. Между другото, уха е на гъби. Може би има нататки и сушени, криещи умами вкус. Да видим. Обожавам Копенхаген. Първия ден ходих в един много як бар. Това нарича се War Fix. От най-малко 20 различни вида крафт бири. Правят си ги на място с всякакви вкусове. Опитах няколко от тях. Супер различни. Едната беше тъмна, наситено карамелена.
много така леко горчива дори. По-горчива от обикновената карамелена бира. Другата беше сякаш не има цитруси, корал грейп. А пък третата беше сякаш по-класическа и по-лека. Не знам дали защото е последна. В този бар имаше приятна рок музика, свежи хора и най-важното вкусна храна. Пекат големи парчета месо, опушват ги и ги режат пред теб. После ги мерят на едно кантарче, като от 80-те години на нас. И после отиваш и плащаш. Има сосчета, въобще място, което е за среща с приятели предимно, да изпиеш по 1, 2, 3, 5 бири след работа и да си тръгнеш с колелото по живо по здраво. В Копенхаген всичко е доста скъпо, поне според българските стандарти, но все пак човек може да намери и приличен хотел на разумна цена, като Cabin City. Намира се в близост до гарата, недалеч от основните забележителности. Кратка разходка с колело или пък пеша също става. Стаите са малки, компактни, чисти, има много контакти, което е важно и наподобяват кабина в ферибота, ако сте пътували. Ако не сте били любопитно, посетете хотела. Това беше краткият ви престой в Копенхаген, Дания. Дано това, което вие сте видели, ви е харесало. Ако е така, знаете какво да правите. Woo!